Здравейте, Здравейте хора, днес ще играем на Chapter 2 Грани срещу дядото. Интернет имам за милиони. Тук сме нямали никога. Добре. Нека да видим дядката откъде ще ми скочи. Малко ме е страх. Преди бях добър, но сега съм като страхливко. Къде се чу този, бе? С хеликоптера. Ето го дядката. Не, тък ми щях аз да ходя на втория етап. Трябва да го изчакаме. В момент на мобилната база е там. Той се е дойде. Сега трябва да го наблюдаваме лекичко. Видяма. Какви умръсен. Имам снимка. А не мога ли те да бъдат? Какво викаш на баба си, бе? Чакай сега там. И забрах да вира кухнята. Трябва ми оръжието. Катин пляс. Добре, трябва да средим тук. Дядо. Накъде бе, миличък? Накъде бе, миличък? Нека да видим на камерата. Тиксо, да, значи ще бягам с хеликоптера. Само този да не дойде да ми изкара къла. Бягай! Нека да видим дали миризливия могъж ще дойде тук долу. Миризливец! Макар е пати. Кога жалък? Аре, идваш надолу, приятел. Дядушкил, какво ще чакам? Този пък почна да танцува. Мамицата ти! Мамицата ти е самовина. Ело, е мангал. Изгуби ли ме, бе? Мама ти. Бегай сала, Мингел грозен. Мощи танто Мингел. Мингел. Мангал да им. Ела тук, бе.
Ела тука долу бе, мам. Я страхува горе. Зато ела долу. Пак ли взя танцуваш, бе? Засякам. А ти ко правиш, бе? Деца ми ти си, бе? Но бабката ще до сега ма хвани. Че ще правиш ли нещо? Дърт педал. Айди. Айди. Ела, бе, ела, бе. Сега ще го чакаме 300 години, колкото и дърт. Их, не ми показа тях. Пак ли ще танцуваш, бе? Влизли бе? Охо-хо-хо. Ела, ела. Ела, ела. Оп! Дай ми патрона. Дай ми го. Дай си. Ключа да ми е отворено. Благодаря. Тук има снимка. Тук да си отворя за всеки случай, ако ми е нужно. Сега мисля, че мога да идвам по-лесно. Ключа за сейфа. Да има нещо от хеликоптера. За хеликоптера. Тук не съм проверил. Не ми нужно. Аре. Да му гръмна простото бебе. И след и него. И първо да махна проста вода. Здравей! Гранатка! Искам да го замеря с граната Търкия. Мисля, че лънч ще ми нужен повече. Затова се заемаме да се вземаме с тангана. Тук има ли нещо? Добре, за хеликоптер бензин. Хора, запомнете за хеликоптера бензина. Тъй. Мисля, че Кролбар ще я пребие потом грозно. Нека първо се качим той горе, ако... Нищо няма. Тук нещо. Не трябваше. Да се взема патрона, само трябва да вземе чекъра. Това е грозната му снимка. Не. Мръзливец! Где е този мръзливец? Чувам го. Чувам го да ходи. На първи етаж ли този мръзливец? Де си, бе? Так те па трябва да всичкото с хеликоптер. Приятел. Дядко, няма слез долу. Що, че излезеш от простия ъгъл и тъй. Найде сега поне да пробваме да направим.
чува просто, а вас за другите неща не ги чува. То ще спи ли? То дърт педал да не спи. Къде му и мамицата черна? Не знам, що просто седа такова и го чакам. Пак пробваха мазако. Дядо, дядо, любим дядо. Мразим те повече от един педофил. А ще взема просто установена ваза. Уи! По-хубаво да отивам огромна просто дете. Не ги окареси. Този изобщо спална ли се? Толкова мангал грозен. Аре, аз сега ще минавам просто игра. Отивам да ти гърма просто дете. Не ми трябва. О, здравей в партито, дядка. Отивам сега и за ръцето ти. Благодаря. Не мога ли я клекна като нормален човек? Ти го яза като пони. Детенце на дядката. Банго! Трябва да се... Аре малко му салендрина. Нема, имам всичко. Да, имам всичко май за хеликоптера. Трябва да взема бензина нагоре. Отивам горе, дядка не ме съди. Ми трябва за грозният хеликоптер. Трябва да взема ченката. Их толкова много ли съм сакат? Ела тук нагоре. Аре, бе. То сега ще се стовариш на точка. Тъй! Трябва ни и то за хеликоптера. Сега да се оставих с тънгане. Не излетам баня. Като тръгнем. Какво? Какво?
Хайде, бе. Боп! Glassfields. Само да видя къде е част от снимката. Че нямам идея. Само знам май две части. Третата нямам никаква идея. Къде е? Ето го май третата. Да, там е. Качи се нагоре. Пус! Долу ли паднала е? Ще трябва да парам и аз да тази ям. Качи се сега пак нагоре. Чао там. Абе. Ох, как луна съм. Погрешка. Абе, просто самята му тук не може да е. О, краката ми. Сега трябва да вземе и тази част на много хубавото му лице с кролбара с кетчуп. Опаленка. Така нямам идея да съм гледал, защото съм загубен в акъла. После само да е изтънгана. Че пак забравих. Там горе, ко свети? Тук май имаш... Май не знам. Тъй мирзливите му крака. Сега ми трябва още една снимка. Напълно забравих къде е. Много съм умен. И не мога тук. Тъжно ми, че са преместили гранатите. Тук няма ли да трета снимка? Май се е респаунал. Кролбара. Чому стъпите? Тъй в главата. Не. Патронче, не! Няма да го на чак долу. Ще го на. Дърпай си дебилата глава, бе. Само трябва да намерим последната част от снимката. И трябва да ни и пушката. Значи тогава се заемам и долу с кролбара и горе. Трябва да ни пушката за той стрелящото. Бабачи, къде отиди? Няма идея, мамо. Там един час ганя тъжна. Нима цункай, бе. Един час ганя. Тъй. Тъй. Вече имаме всичко. Бях забрал напълно за пистолет, за пушката. Как искам само огорена сега с пушката. Сега... Къде е последната част от снимката? Не го чувам да ходи ли, съм просто най-глухи човек на света. Тук не съм видял, само да са кримеричката снимка. И къде е тази снимка? Нямам идея дали да му иде. Ето я, бе. Къде е последната част на снимката? Трябва да взема сигурно кролбара. Там го седи там. Трябва да се умуша в кутийката да може. Но аз тези стайчки не съм проверявал. Там могат да са. Ей, тук мисля, че могат да се спават за някъде.
другата част от снимката. Явно греша. И какво ще му направиш? Боб! Де е последната част от грозната снимка? Дядко. И забравих пак кроубара и толкова съм просто. Кроубарче. Би го метна. Ето към места. Като взимах стънгана. Да. Къде е последната му част на снимката? Бъркан съм много. Пребо. Да не е в банята. Май в банята. А аз къде хора? Трябва да е в банята. Мисля, че трябва да е в банята. Ето го. Той. Сега се катерим нагоре. Само отдеси пушката да знам къде и затова всичко не е готово. Тъй... Glass да се въземем за тук. Сега пистолета къде. Меню. Шотгана, да. Толкова съм известен. И? Не, чакай да се откупам за всеки случай. Той да се взема бензинчето. Здравей, господин хеликоптер. Сам ми позволи такова. Заради пряко. Дядо! Миличък.
Къде е та дядка? Е, така да отидем. Да отидем само за ключа и сме готови. Хайде. Хайде. Не утре велички. Ох, ми горки имаме. Това беше за днеска, хора. Ако искате, мога да направя грани или с двамата. Кажете ми на кои други дификултите да пробвам. Чао, хора!